чата снимам. Ей. Ей, такова жарно на бели точки. Фръцло. Сега ще го покажеш на баба ти какво ми е смешно колелото, нали? Не, ще го кача в YouTube. Дори не можеш. Ами. Баща ми показа как. Ваньо, като ти трасна тази глава в земята. Да. Баща ми ще дойде и ще тресне. Оле, ма ти си стъргливка, щом казваш баща. Ани, не идвай! Мога да снимам и тебе да те прата в YouTube. Здравейте, това е Адито. Сега вече те. Сега познават и Анито. Ваня,